достатъчно близо, за да не те изгубя, но в същото време на достатъчно голямо разстояние, за да не те избера. За съжаление, не само мъжете, но ние жените също процедираме по същия начин. Ще си призная, дори самата аз съм го правила в миналото. Факт е, че е загуба на време. И за двете страни. И сега ще изброя няколко причини, поради които това се случва. Първата, най-очевидна, страх от самота. Искаш да има някой до тебе, на когото можеш да се облегнеш, на когото можеш да разчиташ. Несигурност. Все още ти трябва време, за да разбереш дали този човек е твоят. Мислиш си, че ти самият заслужаваш нещо по-добро, но не си го намерил още. И докато продължаваш да го търсиш, просто се примиряваш с каквото има. Още. Забелязваш някакви червени флагове или някакво притеснение в неговото поведение и просто ти трябва време, за да разбереш дали да отдадеш важност на това му поведение или да го пренебрегнеш, или може би си мислиш, че с времето ще се промени до някъде. И още, виждаш потенциала на човека до себе си и чакаш той да го постигне, да го развие, за да играеш на сигурно, защото ако все пак не успее да достигне този потенциал, винаги можеш да направиш крачка назад и да кажеш чао. Спирам да мисля, че кой знае какви ще ги измислят. Ако ви се случи нещо подобно, thank you, next!